сега, скъпи приятели, продължаваме напред. Ще видим бъдещия носител на наградата на град Кула Видинско. Кулак на годината. Другаря, Михаил Миков. За кой се? Миналата седмица комисия от депутати обсъди промените в Конституцията на второ четене. А в ролята на ученика, който брои мухите, влезе Михаил Миков. За кой се? Уважаеми господин Миков, след като поставите въпрос, може ли да чуете отговора? Предполагам. Ей, Зоек, представи си. Сигурно е страшно отекчително да четеш Конституцията за втори път. Според мен, Рачко, той не изглежда отекчен, ами направо смазан. Все едно чел не Конституцията, ми война и мир няколко пъти подред. Да, сигурно за това го сърбят и учите. То да прочетеш два пъти Конституцията е повече, отколкото български депутат е чел през живота си. Абсолютно. Пак може да е друго, Берачко. Може направо да му се спи. Не знам, Василев, не знам. Ама това много ми напомня на бившия депутат от Атака, Павел Шопов, който не успя да се прибори с слушалките за симултантен превод. Да, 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 тогава всички се шегуваха, че... Павел Шопов получава сигнали от космоса. Ай, дебе! Може би и Михаил Миков се опитва да се настрои на такава честота, само че случила... В крайна сметка, голяма част от важните текстове от промените в Конституцията не бяха приети. Но пък вече знаем къде си бъркат депутатите по време на дългите и протяжни комисии. Рачко, така като ме гледаш, ставам ли за депутат? Не, то е очевадно, бе, Василев. Очевадно е, че ставаш за депутат. Даже ставаш за председател на партия. За кое се?